Искаш ли да се потопиш в магическия вихър на българските народни танци? Независимо дали си млад или стар, дали носиш опитен танцов дух или тепърва правиш първите си стъпки. Нашият workshop е врата към едно пъстро и вдъхновяващо пътешествие. Ела, за да усетиш как мелодията на традициите оживява, изпълвайки сърцето с енергия, а душата с радост. В този workshop ще научиш стъпка по стъпка традиционните танци. Ще се впуснем заедно в танцова приказка, където всяка стъпка разказва история от сърцето на България. И не се притеснявай, тук не става дума за перфектност. Тук важни са радостта от движението и топлината на общуването. Нека заедно открием пулса на традицията и страстта, която оживява във всеки ритъм на българския фолклор. А за семействата сме подготвили нещо специално. Докато ти танцуваш, децата ти могат да се включат в паралелния керамичен workshop. Те ще творят с глина, ще се учат на занаята на традиционната керамика и ще се забавляват. Грабвай танцовите си обувки, вземи семейството и приятелите си или просто ела сам, за да откриеш нови лица и истории. Потопи се в богатството на българската култура и живей ден, изпълнен с усмивки, енергия и усещане за сплотеност, което ще остане с теб дълго след последния танц. Очакваме те!